че Бог е с мен. От този ден осъзнах, когато започваш с молитва, денят ти може да се промени по начини, които не можеш да предвидиш. Марк, 1 глава, 35 стих. И на сутринта, когато беше още тъмно, стана и излезе и отиде в уединено място и там се молеше. Този стих ни показва съвършеният пример на Исус Христос в живота на молитвата. Дори като Божий син, той избираше да отделя време за уединение с Отца, за да търси Неговата воля, да укрепи духовната си сила и да подготви сърцето си за мисията, която го очакваше. Исус стана много рано сутринта, още преди да започне денят. Това ни учи, че преди да се изправим